Para otro. Този влог от сега ви казвам, че ще е супер разбъркан и главно ще ви показвам нови покупки и нови придобивки. Но искам да го стартирам с чаша кафе и даже съм си направила и сок от горски плодове. И да ви покажа какво ми предстои. Трябва да пера. Сега ще ви покажа някои от новите неща. Една играчка, която сме взели. Играчките също ги пера винаги в пералня, когато съответно могат. Една поръчка от Дъглас, няколко неща, които пристигнаха от AliExpress и ще ви кажа повече и за тях, тъй като ми стана интересно, вече не доставят с български пощи, но сега ще обърна камерата и ще ви покажа първо бебешките неща. Някои от бебешките неща всъщност ще ги видите малко по-късно в видеото, тъй като съм ги снимала в София. Половината кадри горе-долу са ми от София, преди да се приберем тук. Затова сега ще ви покажа един комплект за количка, една възглавница, които са ми от страница във Facebook, от която съм поръчвала още когато Алекс беше бебе. Даже още бях бременна с нея и съм супер доволна. Обиколници и възглавнички или нещо такова се казва страницата, трябва да погледна. Много съм доволна, сега също останах доволна. Ще видя как ще е комплекта след пране. Като е дволице в пеленката за количка, ето я, не е много голяма, мисля, че 80 на 80. Аз избрах този десен, естествено имат с много десени. Тънко чершавче, което е от много приятна и много мека материя. Мисля, че трябва да си е сатиниран рамфорс или само рамфорс, но много хубав. И съответно кълъвка за възглавничка. Аз не ползвам възглавници, Алекс още не използва, въпреки че сега ще прави 3, но кълъвката я слагам отдолу под главичката на бебето, просто ето така сгъната на 2. И ето така я поставям, за да може първоначално, първите месеци пада коса. Алекс примерно се роди с супер черна коса, която отзад над вратлето опада от лежането и съответно ми е по-удобно да почиствам. Също така, ако се поти, тъй като бебето сега се очаква края на юли, Алекс юли месец и се потеше доста, ползвам също отново под главичката. Ето от тези кърпички, които са от Jumbo. Те са ми два вида. Ето тази е другата. Едната е по-бежова, тази е бяла. Даже вижте, бежовата ще си отива с чаршафа доста. Просто са ми по-удобни и честно казано, аз си ги бях купила, тези са ми от Алекс. Бях си ги купила преди раждането, просто ме бяха посъветвали да си купя такива. И ето от тези, като тези първоначално се ползват по-скоро като лигавници, но ще ви обяснявам в друго видео, което ще е с бебешка насоченост изцяло. Тези аз ги използвам, докато храня бебето, примерно да му забърсвам устата, защото са много мекички и тънки. Имам около 20-тина такива, просто постоянно бърша и мятам за пране. Много бързо съхнат, много са удобни и самият комплект с по-големите пелени за количка, които обаче, ето сега ще ви покажа една, но да, тя ги използвам за завиване, за постиране някъде, ако ще ляга бебето и така нататък. Но тези специално видях след раждането, че ги използват и в родилното. Аз раждах в Надежда и там в самото легълце на детето, на бебето, под главичката имаше такава кърпичка, така че явно наистина са удобни. Даже някои, мисля, че не са и двата цвята, имат ето така дръжчица. Така, това е нещо, с което сега ще се захвана. Всичките тези дрешки от Алекс, каквото трябваше съм минала с пилинга за дрехи. Ето я пелената за изписване, нея ви я показвах вече. Тези сега ще ги пера. Ето такава играчка избрахме за бебето да има за легалцето. И така, това е комплекта за количката. Друго, което исках да ви покажа днес, Тони ми взе един пръстен. Само, че не може да ми фокусира добре камерата. Още ми е трудно да свикна с новия телефон. Ето го. Бяло злато с циркончета. Като той си е халкал, от всякъде е с камъчета. Много си го бях харесала, защото не закача дрехите. Взела съм си го в размер, който леко в момента да ми стяга, тъй като от няколко дни са ми супер надути пръстите и просто не виждам смисъл да си взимам
точен за сега размер, който после ще ми е голям. А сега ще ви покажа и нещата от Дъглас. Взела съм само две неща. Всъщност поръчах ги, ходих да си ги взема на място от магазина. Тези пачове с детоксикиращ ефект имат кофеин, краставица, много неща имаха вътре. Кофеин, краставица, злато. Трябваше да имат и още нещо, но не е изписано. Като цяло обещават да изсветлят зоната под очите и да премахнат подпухналостта. Още не съм ги отворила, сега ще ги сложа в хладилника. Цената им беше някъде около 50 и няколко лева, 60 пача. Ето ги, с синята капачка са детоксикиращите. Тук не виждам да има цена обаче. Добре, няма значение. Отварях ги вече и вътре с допълнителна защита имат фолио, така че така или иначе няма да мога да ги покажа сега с една ръка. 30 двойки, 60 броя пачове и шпатулка. Ще ги пробвам и ще дам повече отзиви. Тези ми ги похвалиха най-много и като четох ревютата в Douglas Beauty Zone, ми направи впечатление, че тези са най-харесвани. Много се чудих иначе кои да избера. Взех си този път вече Glow Tonic-а, който тази опаковка е 26 лева, 100 мл. Тъй като предния път обърках и си взех тоника с витамин С. Не, че има лошо, но аз като цяло исках да пробвам този така навикан Glow Tonic. Така че скоро ще ви дам отзиви. Минавам тук, съм си сложила нещата от Alito. Минавам към тях, за да ви ги похваля, защото този път имам страшни попадения. За новия телефон съм си взела 9D протектор. 4 броя бяха, с кърпички. Единия вече съм си го сложила. Доволна съм. Нови каишки за часовника съм си взела, като моя е Apple Watch 7, мисля. Така, взела съм си, това си оригиналният цвят, едно Starlight, който аз съм си взела като часовник. Тази сива каишка също е от новите, 4 си бях поръчала, бяла, Starlight, розова и тази сивата. Като единствената разлика с оригиналната, не знам така дали се вижда добре, е, че са по-тънки. Иначе пасва идеално и е много удобна. Доволна съм. Цвета Starlight е същия като на оригиналната каишка. Просто ми се нацапа от едни дънки за бремени. И така, тук съм си прибрала другата ми каишка, която сега ползвах. Метална. Нещо, което много ми хареса, купих кълъфи за паспорти. Естествено, забравих да поръчам и за бебето. Та сега съм пуснала нова поръчка. Мисля, че бял поръчах за бебето. Моя розов на тония черен, Алекси хареса лилавия. Сега ще се опитам да го отворя с една ръка, тъй като тя го отваря. Би трябвало да ми е най-лесно да отворя нейния. Да ви покажа. Много добра изработка, между другото. 5 и нещо струва един кълъф. 5 лева и някакви стотинки. И съм очарована, защото... Добре, малко ще ми е сложно. Добре. Очарована съм, защото вижте колко са прави и добре направени шевовете. Никъде няма нещо изпуснало, изкривено и така нататък. Ето го и вътре, като тук има джобче и за визитка се едно по-малко. Тук има джобче и тук има... Нали самия паспорт да се закрепи. Идеална големина са за нашите паспорти. Златистото ми е твърде жълто, но аз в момента съм пуснала и лампата в къщи, която е с топла светлината, допринася за този така не много приятен ефект. Иначе ето вижте, като скрия лампата. Добре, не се бели за момента, поне не ми оставя лъскаво по ръцете. И сега ще отида до банята да ви покажа топ откритието ми от AliExpress. Ето това са, не знам как да ги нарека, накитници. Приличат на срязани белезници от тези спухчетата. Обаче хора, това не ще го слагате на китките. И ето така, ох, като си миете лицето. Наистина една капка не ви тече по ръката. И е супер удобно, пробвах го, просто не издържах. Пробвах го още с нощи и останах супер доволна. Наистина, още не са изсъхнали хубаво, между другото, последно, както съм си мила лицето, но пък
за сметка на това са доста дебели и плътни и наистина не минава капка отдолу. Така че, ако някой друг мрази да му тече вода, докато си мие лицето по целите ръце и да му капе наляво-надясно, то покупка. Нещо, с което пък занимавам Алекс сега, е ето тази дъска, на която си отбелязва какво е свършила, като примерно тук за тези две дейности, тъй като нито има домашни, нито има домашен любимец, сме сложили други неща. Тук и давам различни занимания, които трябва да прави. А това го използваме просто за едното нейно си хранене. Но за момента има интерес все още. И последното нещо, което мога да ви покажа, е ето тази козметична чанта, но тя е доста по-голяма. Както се вижда, добро изпълнение, честно казано, надявам се и да е здрава. Проблемът дойде от там, че я поръчах с някаква определена цел. Много се израдвах, като я намерих такъв голям размер в Алито. Веднага я поръчах и сега като пристигна, просто питах Тони. Аз нямам идея защо я поръчах, хора. Не знам. Наистина, от бременността явно изкукуригва малко. Ще се сетя все пак. Оставила сме хубаво да се проветри, защото мирише на нейлон такова, нали? Не е много приятно. Но поне е симпатична, голяма, става за всякаква козметика. Другото, което поръчах, е предпазна... То е органайзер, всъщност. Не му идеята да предпазва седалката, но органайзер за седалката пред Алекс, за да не рита по нея, но е вече долу в колата. И какво друго поръчах? Да, но съм го сложила за миене. Такава формичка за 6 понички. Ще я пробвам и нея. Видях, че не се събира в ерфраера за малко, така че ще си я ползвам в фурната. И това е за сега. Показах ви новите неща. Най-много се радвам в момента на пръстена и на ето тези двете. Просто са топ попадени. Отивам да слагам пачовете в хладилника, за да мога да ги пробвам малко по-късно и да ви споделя мнение, и ще ви монтирам останалите кадри с покупки, тъй като този път са наистина доста. Даже не съм снимала всичко и не знам дали една част няма да ги оставя за следващото видео. Все пак реших да ги отворя, за да ви покажа. Ето я шпатулката отдолу и пак си има такова допълнително предпазно капаче, няма да го отварям, и самите пачове са зелени. Но сега ги слагам в хладилника и по-късно ще дам отзиви, а вие гледайте новите придобивки. Няма как да не се похваля, че си взех и нов телефон. iPhone 14 Pro Silver, като не знам защо тук изглежда лилав от светлината, но е сивия. Още не съм го разопаковала. Всъщност ми го донесох от Америка, така че е с eSIM. Ето тук няма място за SIM карта. И реших да си взема с малко повече памет този път, така че се надявам да нямам драми с паметта, когато снимам. И си взех такъв кейс за зареждане, тъй като е пластмасов, и се надявам да не потъмнява като силиконовите, защото прозрачните силиконови потъмняват и много ме дразнят. Сега ще го включа и по-натам ще ви дам отзиви, но аз честно казано съм си фен на iPhone от много-много дълги години, така че предполагам, че няма нещо, което да не ми допадне. Единствено ми е странно защо този път отзад е матов, а отстрани това нещо е лъскаво, много ми е грозно. Единствено сребърния ми харесваше. Но да, няма значение. Малко по-малък е в момента, аз съм с 11, малко по-малък е от него. Но пък е една идея по-тежък. Както ви казах, скоро все пак ще ви дам повече отзиви. Както сте разбрали от бързото ми включване, ще снимам от София по новите покупки, тъй като част от нещата ще ги оставя тук. Като например... Ето тези много сладки буйки, които избрахме с Алекс за бебето от Waikiki в размер 16, тъй като това е най-малкият, който те предлагат. Аз просто обичам да имат бебетата някакви такива малки обувчици. Отделно, че те ще са подходящи вече точно за есента, когато ще има смисъл, примерно против вятър, да слагам някакви буйки.
бяха на цена от 13 лева в магазина, тъй като съм пуснала една поръчка онлайн и ми прави впечатление, че има разминаване в цените. А тази шапка е за Алекс. Тя е така с вълнеобразна периферия. И струваше 10 лева, мисля, че беше. Да, 10 лева. Взех я в размер 3-6 години. Наистина и става, защото по принцип на лайкики нещата са много оголемени за Алекс. Дори си ми поръчала сега два свитчера размер 18-24 месеца, тъй като 24 плюс и е огромен. Единия го бях поръчала и го върнах, просто огромен. Но шапката и става точно. В Лили имаше промоция, тъй като аз използвам само ето тази четка от Tangle Teaser. Предполагам, че съм ви я показвала не веднъж. Тя става и за мокро разресване, но аз я ползвам за сухо, тъй като единственото условие, че не може да се използва за сушене, в смисъл да се нагрява. Аз използвам и за сушенето, но аз само си разресвам косата, нали, не се изправям или нещо такова с нея. Моята се щупи просто, ето тук я изпуснах и леко се пукна и сега ме скуба, затова реших да си я взема. Мисля, че 20 или 25% има намалението и от 30 лева стана на 25 някъде, така че да, съм доволна. За Алексчето взехме нови гащички, като аз купувам от тези комплекти на H&M, които са по 5 или 7 чифта, тук са 7. 100% памук са, много са мекички, взех ги в размер 9804 от 2 до 4 годинки. Това си е реалния размер, другите, които бяха средните, всъщност са 8692. Добре, няма да мога да ви го отворя, да ви го покажа отвътре. По-натам ще. Предните вече отесняват и затова просто реших да сменя. За мен си взех, но направо като се прибера в Сандански ще ви го покажа. На мен едно кожено яке, което от изкуствена кожа. Аз не обичам естествена кожа, никога не си купувам нищо от естествена кожа, включително и обувки. Просто не използвам такива неща. Ето го. Единствено не ми харесва, че отвътре... Добре, отвътре е с такова синьо. То от Reserved на цена от 80 лева. Размер 34 си взех аз. Като да, единствено това ми идва в повече. Някакси ми е много ярко синьото, но то не се вижда. Якенцето е вталено и много ми допада. Нещо, снимам с новия телефон и още не съм пипала настройките на камерата и ми е малко странно. Някакси се замазва и там в ония край. Но... Така, ставаща си идеята. Алекс стана, така че може след малко да отида при нея. Минахме през Джумбо и накупихме 1100 неща. Ето този стол е за село, като това е мекичко, но не съм омахала още опаковката, защото ще го прекарваме все пак до село. Има гумички на крачетата, тя ще си го ползва там, така че за двора на село смятам, че е супер. Ето го, до 50 кг е между другото. Ако си търсите, има различни видове. Заредихме се с 200 броя от ето тези кърпички. Аз купувам от Джумбо винаги ето такъв валю пак, 800 клечки за уши. Твърди са, но на нас много ни харесват. И вътре са си 4 отделни пакета, така че са удобни. В чантата винаги носим сухи кърпички, купуваме тези, които са си Fiore Vita, тяхната марка. За вкъщи ползваме и в колата имаме в органайзера от тези Fiore Vita. Купувам или лидълските, или тези сухи кърпички. Много са ми удобни, включително и за бебето ще ги ползвам за потушаване на дупе. И тъй като не знам дали вече споменах в видеото или сега ще ви кажа, но правим поредният ремонт, т.е. да оправяме последния ремонт и обзвеждам някакви неща. За другия апартамент в София нямам сушилка за чорапи, а това нещо, казвала съм и друг път, след появата на детето става задължителна покупка, просто защото децата имат доста чифтове, много мънички чорапки и е много по-удобно. Тази избрах такава като розетка, защото имам подобна, само че от Lidl и ми е най-удобна като форма, иначе имаше една като закачалка така дълга и с 5 или 6 щипки на нея, но на мен 12 ще ми върши по-сериозна работа. 12 броя щипки има.
като може ето така да си я закачите и някъде да си я съхранявате. Абе, удобно си, на мен си ми харесва, купих и щипки, най-обикновени, честно казвам, въобще не ми харесаха като цветове, нямаше избор, смисъл. Просто взех най-големия пакет, защото така иначе всички бяха в тези цветове. На Алекс другите кърпички, които взимам за нейната раница, са ето тези, са Мини Маус, отново са от Jumbo. И, нали, може да направите сметка, това седи до гърнето, това седи в раницата. Какво да се прави, фенси на Мини Маус, то аз я научих така. Тук всичко ми е по някакви кликове, малко е трудно ваденето вече, така че може би ще спра за малко видеото, ще извадя някакви неща и пак ще се включа, но така, докъдето стигна. Това е несесер за мокри бански, ето си има дръжка, ето, абсолютно непромокаемо е, така че мисля, че тук ще успявам да събирам на всички ни банските, даже не само на Алекс, примерно. За леглото на бебето, за пореден път ви показвам, че взимам такъв сторидж бокс. Но, тъй като онази двойка, която купих от Kaufland, ще я сложа под нашата спалня, сега тук в София, както ви казах, дето правим един ремонт. Там са две големи чекмеджета под спалнята и ще използвам тъкмо двата сторидж бокса, които купих от Kaufland, а пък този е като на Алекс, така че взех просто същия, тъй като и за бебето сме взели също легло като на Алекс и ще ми свърши съответно идеална работа. Така, друго какво има? Тони си взе една много грозна шапка за село, защото все изгаря на врата. Мисля, тя не си не е много грозна, но така някаква рибарска, не знам какво трябва да се води. И ме съмнява, че ще я носи, но така, знаете, в Jumbo като се отиде, винаги се купуват някакви глупости. За нашите взех, тъй като майка ми много ми хареса тази поставка за лъжица или там бъркалка, каквото готвите в момента. Моята е черна с бял надпис, за нея взех бяла с черен надпис. Керамична е, става да си ми е вмялна, пробвала съм вече да си ми е вмялна и на мен лично ми е много удобно, затова ще ги взема и на нея. На Intex са пуснали най-различни в момента в Jumbo пояси, басейни, всякакви надуваеми неща и това са лепенки за спукано, как точно се казваха само. Самозалепващи се кръпки за надуваеми артикули, тъй като басейна на Алекс на едно място точно миналата година го пукна леко и аз чуех с какво да го залепя. Сега ще пробвам с техните си кръпки да видим дали ще стане и детето ни вика дали Алекс няма да ги маха сама, защото тя си е голяма. Взех на такива купички за сос, като те си, нали, поединично. Имаше много бели, много черни, имаше прозрачни, всякакви. Ние решихме да комбинираме една черна с една бяла. И те си влизат така една в друга. Много са готини, нямахме за сос нищо и затова решихме да си вземем. От Jumbo купувам и кърпичките на Бочко, антибактериалните, тъй като мисля, че са най-изгодни там. И това са ми нещата в този клик. Сега ще ви покажа всъщност още нещо голямо, което взехме. Голямото нещо, което взехме, ето този Ешко, който е такъв керамичен за двора на село. Ние имаме джуджета, може би сте го виждали по снимки и видеа. Ето сега Алекс избра и едно таралешче с шапка гъбка. Много е сладко. Голямо е, смисъл, над 20 см, не знам, 45 мисля, че даже го водеха. Ще ви изложа, ако не го пише на бележката, но не съмнява да го пише. Честно казано, предпочитам да купувам такива неща, особено за градината от Jumbo, не за друго, просто този таралеж беше 20 или 30 лева. В Бриколаж всички магазини за такива ремонтни дейности са над 80 лева този размер, така че съответно просто е много по-изгодно. Купихме и още някакво неща за градината на село, но са долу в колата и те са такива оградки, прегради, някакви такива неща. Ще ви ги покажа на село, когато ги оправим. Та това ни е големия пазар сега от тези дни. Има още неща за снимане, но може би малко по-натам ще ги снимам, тъй като сега отиваме да довършваме
и да чистя нова кухня. Това видео стана пазарува и с мен, обаче исках да ви покажа какво ще дойде от H&M и от Waikiki. От H&M поръчах на Алекс още едни гащички. Казах ви, че ще взема още 7 чифта и те са и предостатъчни за сезона. Като отново са размер 98-104 или от 2 до 4 годинки. Избрахме тези с принцесите, като сега видях, че всъщност на тях пише дните от седмицата на английски, което ми се вижда готино и са по-нежни самите цветове. А от Waikiki дойдоха два свичера. Те се водят тънки жилетки. С качулки са, наистина са тънички, но съм ги поръчвала в размер 18-24 месеца и пак са леко широки. Хора, в смисъл, да, не е сериозно. Тази не се вижда добре на светлината, но е бледо-розова. И тук е с кадрички, тя няма джобчета. Наистина са много, много тънички. Сега ще ги изпера, въпреки всичко. Надявам се поне малко да се свият, защото не мога да ги поръчам за едногодишно бебе. Не знам, в смисъл, странно ми е. Но да, ще си ги носи. И взех за изписването, не съм ви показала две неща. Оп, съжалявам. Едно, ето такова боди, тип прегърниме за отгоре. И към него си има във същия цвят пеленка. Другата страна е млечно бяла с пак такава панделка. Взех ги от Виз Виталис. Между другото, там редовно успявам да намеря бебешки неща. Преди от Алекс още знам. Ето е същата панделка. Още от Алекс знам, има и най-малките размери. Има дори 48, който ми ще се води за недоносени бебенца. Аз взех 56. Поради проста причина, че Алекс се роди 49 см и мисля, че другото ще ми е малко, но ето. Сега това е за отгоре, то е тънко. Отдолу бебето ще има още едно боди, аз ви го показах. И надолу ще е с ритънки. Просто съм съчетала цветовете. Пеленката се води лятна, тънка. Просто е дволицева, но е съвсем, съвсем тънка. И двете са 100% памук на марката Рейни. За мен си взех изписването една рокля, тук съм я проснала, обаче не може да добиете представа. В момента не мога да я закопчая хубаво с корема, естествено. Води се военно-морско синьо. Много тъмно синьо с коланче, което става на пандълка. Надявам се, като се роди бебето, да мога бързо да ви покажа и снимки от родилното. Има много неща за снимане, но исках да ви покажа едни очила, които взех на Алекс от Kaufland. Ето ги на марката Кунибу. Не, от Kaufland са мамо тия. А тук се вижда и Шева отгоре. Ще ходим след няколко дни да ги махат конците най-вероятно. Но много са готини. Идеята ми е, че са също с хубава защита. Водят се, ето ги, с 100% UVA и UVB защита. Мека им е рамката, подходящи са за малки деца. И са много готини. Бяха някаква цена около и под 10 лева, така че да, исках да ви ги покажа тях. Сега ще ви снимам и още много неща. Просто Алекс не издържа и ги отвори и ги сложи, та исках да ви покажа как седат. Така и така се разбрахме, че видеото става с нови покупки, тъй като са много-много насъбрани новите неща. Поредна поръчка от аптеки Гален. Ето ми го и новия маникюр, между другото. Така, крем за зърна. Много го харесвам този лилавия. Ползвала съм го и с Алекс. Направо си взех голямата опаковка от 40 мл, тъй като има и малка от 10 или 15 мл. Беше на хубава цена в Гален. Любимата ми слънцезащита Pigment Control от Eucerin беше намалена в аптеката, иначе като цяло много си я харесвам под формата на флуид. Много добре защитава и я използвам и когато третирам пигментните петна, луничките с нещо допълнително, наистина подсилва ефекта. Стандартна опаковка за флуид. Икономичен е също така. Сега, има алкохол в състава, но не изсушава по никакъв начин моята суха кожа. Исках да го отбележа, защото някои хора ги притесняват това, че има алкохол. Арни гел е това, да. Нова опаковка. Попълвам бебешката и детска аптечка и за път, и за вкъщи. Арни гела. Мисля, че като се отвореше срока на годност му беше кратък. И ние вече имаме една опаковка. Да, 12 месеца след отваряне имаме една опаковка, която е отворена горе-долу миналата пролет.
Да, две опаковки нож шпа, тъй като пия сега заради контракции. Аз съм много доволна от ето това бочко при подсичане, като го използвам превантивно. Но сега не мога да затворя. Те са му сменили опаковката малко. Спрямо тази, която ползвах като беше Алекс Бебе, но да, стандартен крем против подсичане. Залагам на бочко, защото съм доволна. Така, пак от бочко, те са още няколко неща, обаче са опаковани с фолио, сега ще го махна. Но се вижда мултипротект лосьон с лимон за цялото семейство. Обещава 8 часа защита и е против комари и кърлежи. Търсех нещо, което е против кърлежи. Само, че не мога да видя дали този беше 0+, или... а не, 3 години плюс. Този съм го взела за Алекс, сега за лятото, а за бебето имам един на Чико, купих го миналата седмица. Който е само против комари. Не, мамо, това е друго. Но да, сега няма да се занимавам да ги отварям едно по едно. Тя Алекс ги извади, Риванол за бебешката аптечка. Тези неща, които могат да се разлеят, са ги опаковали с фолио, което е супер. Натриев цитрат, пак за бебешката аптечка. И за пъпчето 95% етилов спирт. Така че това е за бебето. Още нещо, което взех за бебето, то дойде с бебешкия гардероб. Ето тази ножичка от Чико. Искам да ви я препоръчам. Алекс има същата. Даже сега ще видя как да ги маркирам коя, на кое момиче ще е. Но много съм доволна и е с такова протекторче. И на мен лично ми е супер удобна. Аз с Алекс не съм използвала ноктуризачка. Използвала съм от ден едно тази ножичка и съм много доволна. А имам такава, само че на моята са по-четвъртити, ето тук дупките за пръстите, още откато аз съм била бебе. И до днес я ползвам за някакви неща. Сметнете, 30 години не е мръднала. Така че наистина съм много доволна и за това и за бебето взех същата, въпреки че цвета ще се повтаря и ще трябва да мисля вариант за различаване. Тъй като аз отново нямам финал за видеото, се включвам съвсем набързо. Само да ви пожелая хубава и успешна седмица от утре. Това, което ви показах, бяха последните така покупки, които направихме за бебето, за Алекс, за вкъщи, докато бяхме в София. Тук в Сандански също получавах доста пратки. Ако видеото ви е било интересно, абонирайте се за канала, харесайте го. А другата седмица предполагам, че ще има видео с по-така бебешка насоченост, може би статично видео, а не влог. Целувки от мен и до скоро!